Здравейте! Аз съм Бетина и днес ще ви преподам урок по музика за народния танц Ръченица. Приятно гледане! Здравейте, деца! Днес ще се запознаем с един български народен танц, който се нарича Ръченица. А сега, моля, отворете учебниците си на страница 42. Деца, някога чували ли сте за този танц? Той се танцува сам или по двойки. Най-често се танцува на празници и на веселби. А сега изслушайте следващата народна песен и хубаво я запомнете, защото след това ще я изпеем заедно. Деца, на тази песен, която току-що чухме, ние можем да танцуваме ръченица. А сега ще ви обясня някои непознати думички за вас от текста на песента. Злояд, например, е някой, който яде малко и не всякаква храна. С други думи казано, някой претенциозен. А пък думичката лятошни означава от миналото лято. А вие искате ли да се научите да танцувате ръченица? Сега ще го направим заедно. Хайде сега, за тази цел, всички да станем, да се хванем с ръчички за кръстчетата и да изправим гърбовете си. Видяхте ли, че не е чак толкова трудно? Хайде сега на следващата песен, всеки един от вас сам да изтанцува една хубава ръченица. Музиката
какво ти сторих, Диле, сторих, направи. Там тук та срещнах Диле на уличката. Деца, ръченицата е танц, който се танцува из цяла България. А я да ви попитам, според вас, дали на ръченица може да танцуваме, например, марш или пък валс? Защо пък не? Я да видим какво ще отговорите. Точно така, на ръченицата може да се танцува единствено ръченица. Не може да танцуваме нито валс, нито марш. Скъпи деца, ръченицата е с пулсация на 3, която е неравномерна. А сега, деца, опитайте се да пляскате заедно с щурчетата по схемата, която ви е указана в учебника. Първите 2 зелени квадратчета пляскате равномерно, а на третото, което е правоъгълниче и е в розов цвят, задържате. Сега да проверим кои народни инструменти разпознахте вие на тези картинки. Деца, ръченицата не е само вокална музика. Тя може да бъде и само инструментална. Сега ще чуем едно такова изпълнение, като отново искам да се хванем за кръстчетата с ръчички и да затанцуваме една хубава ръченица. Това беше за днес, деца. Браво на всички, които танцуваха ръченица. А за домашно имате да научите текста на Пак баба Неяла на страница 42. Чао! До следващия път! Бъдете много, много здрави!